Здравейте! Днес ще разгледаме най-актуалните новини от екосистемата на Космос за изминалата седмица. Започваме с Osmosis, най-големият протокол за децентрализиран обмен в мрежата Космос, въведе нова функция, наречена суперзаредена ликвидност. Функцията за повишена ликвидност позволява на доставчиците на ликвидност да определят конкретни ценови диапазони за своята ликвидност. Досега платформата позволяваше само да се предоставя ликвидност в безкрайен диапазон. Това е довело до разпръскване на капитала във всички възможни ценови точки на двойка активи и може да доведе до блокиране на капитала на ценови точки, при които се наблюдава слаба търговска активност, което потенциално намалява капиталовата ефективност. Supercharged Liquidity решава този проблем. Hyperlane XYZ идва в Космос. В сътрудничество с Strangelove Labs, решението за оперативна съвместимост без разрешение на Hyperlane скоро ще бъде достъпно в базирани на Космос блокчейни. Идеята е да се осигури оперативна съвместимост без разрешение между веригите Космос и вериги без IBC, особено предстоящи модулни събирания, като екосистемата Celestia. Предимствата, които Hyperlane ще донесе за екосистемата са: Космос за повече потребители с оперативна съвместимост между вериги, Космос IBC плюс вериги, които не са IBC. Безпроблемни връзки към нови модулни сборни екосистеми и доставчици на сборни пакети като услуга. Готова интеграция без разрешения. Няма нужда от лобиране или политика. Разширени Космос активи плюс приложения към външни вериги и обратно. Потенциално бъдеща интеграция на IBC с Hyperlane като междуверижен модул за сигурност. Accelera Core и Microsoft партньорство. Чрез това ново партньорство решенията за блокчейн интеграция на данни и оперативна съвместимост на Accelera ще бъдат достъпни за клиентите на Microsoft чрез Azure Marketplace, платформата за откриване и интегриране на софтуер, използван от хиляди клиенти на облачна изчислителна инфраструктура на Microsoft. Microsoft и Accelera ще изследват иновативни AI и хибридни блокчейн инициативи, като безпроблемно свързване на частни с публични блокчейни и използване на Azure OpenAI услуги за създаване на изцяло нови изживявания в Web3. Bitcoin Staking идва благодарение на Babylon Chain. Babylon предлага концепция за биткоин залагане, която позволява на притежателите на биткоин да залагат своите неактивни биткоини, за да увеличат сигурността на Proof of Stake веригите и в процеса да спечелят печалба. Те пускат първата публична версия на Light Paper на техния Bitcoin Staking протокол. В този Light Paper екипът на Babylon представя протокол за залагане на биткоин, който позволява на притежателите на биткоини да залагат своите биткоини, без да ги свързват към Proof of Stake веригата, като същевременно предоставя на веригата пълни гаранции за сигурност с възможност за намаляване. Повече подробности могат да се намерят на техния форум. Линк ще намерите в описанието на видеото. LavaNet XYZ представи Lava SDK Alpha. Lava SDK е TypeScript JavaScript реализация на Lava протокол, позволяваща директна peer-to-peer комуникация между разработчици и RPC доставчици. С SDK приложенията получават висока производителност, надежност и устойчивост на цензура. Lava SDK Alpha е напълно peer-to-peer, без посредник, лесна многоверижна настройка и може да осигури достъп до всяка верига. SDK улеснява разработчиците да преминат към мултивериги, да управляват своите API и да изграждат back-end front-end среди, които имат директен достъп до блокчейн данни. Освен това е с отворен код, така че всеки може да прочете кода, да помага за коригиране на грешки или да представи нови идеи. Това бяха по-интересните новини. Ако искате да сте информирани за случващото се в екосистемата, абонирайте се за канала. А също така можете да ни подкрепите и в Patreon.
Довиждане от нас!